И здравейте, приятели! В днескашното видео ще отваряме ето тези карти Мача Такси. Нека да видим какво ще ни се падне. Ето сега отваряме пакетчето. И нека да видим. Първо Милан, отбора Милан. Някаква специална карта. Пада ни се Елдъс. Ето тази специална карта. Значка ми се пада на... златна карта на Рафаел Ляо. Омага хора, не мога повярвам. Оле майко, не мога повярвам. Това е много рядка карта. Майко и черната карта на Маркиньос. Това са уникални карти, хора. Стотачка на Флориан Уиртс. Добре. Някаква спешъл карта на ето този играч. Маркиньос отново и имаме Влахович 94 хора. И ако ви харесват тези видеа, харесайте това видео и се абонирайте за канала и ми пишете ако ви харесват. Чао!